До бащата, който се оплаква от неблагодарния си син. Пишеш ми как си го пратил в търговско училище, за да стане по-учен и по-добър от теб. Станал е по-учен, но не е по-добър, а много по-лош от теб. Упропастил е и своя, и твой авторитет в града за по-кратко време, отколкото на теб ти е било нужно, за да станеш калфа. Издържайки го, докато е бил в чужбина, ти си пестил не само за сметка на своето тяло, но и за сметка на Бога и на душата си. Престанал си да ходиш на църква, пари струва, трябва и свеж да се запали, и грош върху дискуса да се остави. Спрял си да празнуваш кръстната слава на твоя род, пак разходи, пита, пак гости, пак свещеник, всичко това си изоставил, само и само той да се дипломира във Виена и Париж. И наистина, в някои неща е станал по-способен от теб. По-добре познава приходните и разходните книги и двойното счетоводство. Но клиентите някак си са се отдръпнали от твоя магазин. Втрещил си се от почуда. Как така? Питал си се. Този мой син знае езици, има умения, познава валутите и счетоводните баланси на цяла Европа. Пък при мен неукия идваше народ, а при него вещия в търговията никой, та никой. Клети човече, ти забравяш една малка подробност, от която зависи и успехът в търговията, и победата във войната. Хората търсят човек, а ти им предлагаш специалист. Но те се боят да имат работа с специалист, а не човек. Затова твоите предишни клиенти с наведена глава заобикалят твоя магазин и се шмугват в магазините на другите търговци. С много пари си купил не човек, разсипник. Твой син не иска и да знае за нищо от онова, което се почита сред народа и във вашия град. Бог, душа, молитва, кръстна слава, милосърдие, човечност, снисходителност. За него всичко това са празни приказки на вас, старите неуки търговци. Магазина винаги е нервен и сърдит. Само в кафенето е весел. Кафенето се е превърнало за него в дом. У дома и в магазина рядко се вестява и безделничи. Но когато кафенето благославя, него домът проклина. Накрая те е измамил така вещо, че сега вече си се убедил напълно. Наистина е по-способен от теб. Обяснил ти е, че за успеха и модернизирането на магазина трябва да се залечи твоето име и да се изпише неговото. Ти незлобливо си приел предложението му, а той, специалистът по двойно счетоводство, е прокарал това в съда. Ти дори не си подозирал какво означава всичко, докато един ден, сърдит след нощния запой, не ти е казал в очите, че си последен уличен просяк, без никакво свое имущество. Като си се видял в такова положение, ти си отишъл в съда, пък при адвокати, при приятели. Но всички те, вниквайки в работата, са ти казали едно, че твой син ти е лишил ловко и напълно от твоето имущество. И много още ми пишеш за напразните опити да си върнеш онова, което с пот и почтено си спечелил и събрал. А накрая в отчаяние питаш, грешно ли е да убиеш своя безчовечен син? Защо да убиваш мъртвия? Не е ли всеки ни човек леш, който се разпада пред очите на света? Не убивай своя син, а апелирай пред онзи, който единствен може и твой син да оживи и теб да спаси. По-добре бъди просяк с душа, отколкото злодей с без душа. Ти все още си по-богат от своя син и можеш да помогнеш на него повече, отколкото той на теб. Върни се към онова, което си изоставил заради него. Върни се към Бога, църквата, кръстната слава. Върни се при своята душа. Ако нямаш свещи, нито обредна пита, нито грошове, Бог вижда. Принеси вместо това въздишки и сълзи и молитви. А ако ти се наложи наистина да прошиш, казвай на чуждите прагове, дайте нещичко за хляб и за свещ, хляб за мен, стареца, за храна, а свещ за моя син, за неговото спасение. Кажи така и на прага на бившия ти магазин, нека и той те чуе. А когато изпросиш със срам, то е като да си заработил. Тогава отиди и запали свещ в Божия храм. С това ще потресеш се виждащите небеса и те ще ти помогнат. По-добре ще оправиш работата със свещ, отколкото с брадва. Бог нека ти е на помощ.